Хол обаче беше спряна при 64 кг, където Айрин Сметов претърпя поражение от Виктор Петров след 0-3 гласа в полза на украинеца. Сметов нямаше отговор на крушетата на противника си и беше равностоен само в първия рунд. Боят от далечна дистанция беше по вкуса на Петров, който се възползва от разсеяната игра в защита на Сметов. Разочарован съм от себе си, но аз мисля, че той ще ме направи още по-силен. И Знам, че иска да взема квота за световното. Живота постоянно учи. С всеки ден, с всеки матч, победа или загуба, човек се учи. Аз знам, че можех много повече. Просто не можах да се раздам. Не можах да се отпусна. Имам малък проблем с краката, но оправдания няма. След загубата оправдания няма. Просто човек трябва да се